Една сестричка повярва и аз бях пастир на младежите. В смисъл, това е, когато искаш да станеш истински пастир, ама трябва първо да минеш през някакъв процес. И тя повярва и всички почнаха да идват, цялото и, нали, децата и почна да идва и тя тогава караше едно БМВ и аз бях най-малкият проповедник, който се го возеха с БМВ. В смисъл, тръгнало ми е на хуйколи. И ходихме на служби и никой няма забравя. Казах, че ще заведа тази сестра.